парка на младежта се проведе ежегодното състезание Великденско съкровище. Лъчезарни усмихнати ентусиасти взеха участие в състезанията. Има около 7 игри за рисуване върху лице, за търсене на яйца, великденска щафета и като цяло през целия ден децата могат да се занимават с тях. Великденска щафета, пролетна надпревара, колкото повече, толкова повече и много други забавления с музика и танци бяха част от игрите. Има доста огромен интерес, поне повечето деца, поне от първите, които дойдоха тази сутрин, ми казаха, че и миналата година са били тук и много ми харесало. Събитието има за цел да подари един по-различен и по-забавен ден на малки и големи. Игрите са подбрани така, че децата да изразходят своята енергия. Победители или победени, всички от тях получиха награди.